И темата днеска е за егрегориално-матричното управление. Ама преди да достигнем до какво е това егрегори и как върви това управление, може би трябва да си кажем, ама най-бързо е така се плъзна въобще за управлението като същност. Значи видове управление. Управлението бива структурно и безструктурно. Значи структурно управление имаш, когато го осъществяваш през някаква структура. Хора, началници, казармата има структури, всяка фирма. И безструктурно, когато в информационната среда се внася някаква информация, която я променя по такъв начин, че хората отреагират на създадената информационна среда. И там вероятностно предопределено мога да разбереш как ще реагират определен процент от хората, че ще направят тая крачка. И всъщност, променяйки информационната среда, се променя и се гонят целите в управлението. Значи управление имаме, когато имаме субект на управление, т.е. който управлява, или шофьор, че го караш кола, и обект на управление, примерно колата. Обаче не можеш да имаш само тогава управление, трябва да имаш обратни връзки. Тоест от средата, от колата, трябва да имаш обратни връзки, да се затварят към този, който управлява. И всъщност кой управлява? Кой управлява? Значи за да разглеждаш кой управлява, трябва да разглеждаме едно понятие, го въвеждам като пълна функция на управлението. Това са 7 точки, които участват във всеки управленчески процес. Първата точка е да разпознаеш фактора на средата. Втората точка е да се определиш добре ли е за тебе или не. Това е фактор на средата. Третата точка е да си поставиш цел спрямо от този фактор на средата, какво да правиш с него. Четвърта точка е да си поставиш концепция как да си изпълниш целта. Следващата точка е да създадеш структура, която да ти работи по тая концепция, която да изпълни целта. Следващото е да поддържаш работата на структурата и последната, като се постигнеш целта, унищожаваш структурата. Това са 7 етапа. Кой управлява? Който участва в първите 4. Значи да можеш да разпознаеш фактор на средата, да се определиш, си поставиш цел и да си създадеш концепция. А ако ти не участваш в първите тези 4, ти не управляваш. Тоест всички тези деца ги имаме сега, правителства и така нататък, при условие, че имаме наддържавно управление, те са част от структурата и не управляват, целите ги задава някой друг. И от тази гледна точка управлява този, който е концептуално властен. И понеже казвам думата власт, понеже са алергични, особено анархистите за това нещо, власт е реализираната на практика способност да управляваш. Пак имаш управление, тогава упражняваш власт. И всъщност управлението реално е информационен процес. Най-много говорят по телефона, колкото по-нагоре се качват. И там е работа, че управлението, като го кажеш за управление, особено на общество, имаш предвид да речем държавна структура, държавен апарат и си мислиш, че управлението минава през него. Обаче то не минава цялото през него. Само една малка част минава през държавния апарат. Останалата минава през така наречените обобщени приоритети управленчески. А това са над 200 фактора, които са ги хванали, създали са си модели по тях и действат в такава посока, че тези фактори влияят върху живота на обществото. Това са над 200 такива фактора. И всъщност тези фактори са групирани в около 6 приоритета и като започна да ги изреждам, това са да речем военен приоритет, когато всички останали не работят, да речем става военна агресия или нещо такова. Има геноцидни оръжия. Това са ядрено оръжие, което променя генетиката. Това е алкохола, цигари, наркотици, всичко, което променя генофонда на нацията. Следващия приоритет е икономическия. Там финанси, прихващат ти банките, определят ти външно курса на валутите, въобще те хващат за гуща оттам. Следващия по важност приоритет е идеология, технологии, религиите, т.е. информационен приоритет. Следващия над него е хронологическия, т.е. историческия приоритет.
И най-висшия приоритет е мирогледческия. Но всичките тези неща по тях се работи в код, хората не разбират, за тях няма структура. Разбираш ли? Ти си потопен в една среда, в която ти действат тези над 200 фактора, а онези, които управляват, реално натискат и работят по моделите, в които са вкарани тези над 200 фактора. И така задават средата, в която ние живеем. Тоест, управлението не е само през държавния апарат, ами и през тези над 200 фактора. И тези неща са, това са видимата част на нещата. Защото над това нещо има и невидима част, за която сега ще почнем да говорим. Това е така нареченото колективно несъзнавано. Колективно несъзнавано, а именно какво е колективното несъзнавано? Това са съвкупност от такива външни емоционални вектори от мисловната дейност на хората. И всъщност всеки някъде, кога нещо си е помислял, за всяко такова нещо, тая мисъл форма си съществува и има някакво осредняване на тези вектори и това нещо ти влияе в ежедневното мислене. Открито е от Карл Густав Юнг, той говори малко първо за колективно несъзнавано, но егрегориалното матъчно управление, което е от към невидимата част на управлението и за което сега вече ще говорим, той се базира и действа точно там, където е колективното несъзнаване. И сега, какво представлява егрегора? Егрегора реално, а може би първо трябва да се изясним за природата на мислите, защото света не е само видим, хората не са само така, между тях има невидими връзки, мисловни връзки, енергоинформационни връзки. И всъщност ние сме потопени в една такава мрежа и система на човешки отношения, невербални отношения, енергоинформационни, които влияят на поведението ни. И мисълта, да речем, ако се върнем какво представлява мислите, каква е природата на мислите. Значи мозъка може да работи в два режима. Един е пасивен, където настройвайки се по някакъв начин може да приема мисъл, чисто приемане. А иначе може и да генерира мисъл, т.е. някаква... И природата на генерираната мисъл е електромагнитна, докато след като бъде излъчена, вече става торсионна. Здрасте. Може да повториш последното? За природата на мислите е торсионна, торсионни полета. И всъщност мозъка реално е като един приемопредавател. Ако не генерира, той минава в режим приемане. И това приемане може да се като приемник, т.е. се настройваш на определена честота, макар че там честота няма. Настройваш се по друг начин в този спектър. И всъщност настройката ти става през нравствеността, защото ти когато си в пасивно приемане, ти си в някакво състояние. Защото виж, честота имаш при електромагнитните вълни. А при торсионните нямаш. Там имаш спинови, там имаш въртени. Торсионно ще рече някаква форма на... То няма ли и електромагнитна съставка? Не, това е друго е. Значи, когато излъчваш мисъл, има определено... Когато генерираш мисли, имаш електромагнитно излъчване, защото поставям екран върху главата, спира в мястото на този, който приема, спира възможността да приеме каквото и да е. Тоест не можеш да я излъчиш, но веднъж излъчена мисълта, приемника може да бъде на друг континент и да хване образа, който ти транслираш. Разбираш ли? И няма тук във времето забавяне, там се предава мигновено образа. И не зависи от разстоянието. Няма електромагнитна природа самата мисъл. Тоест, излъчването е електромагнитно, но разпространението си е в торсионните полета.
Момент, разпространението на мисълта става чрез торсионно поле. Да, в торсионни полета, често. Бих искал да добавя, че съм чувал, че житните рисунки са дело на торсионни полета. Не е изяснено въобще причината за тези... Това е теория на човек. Това е за масовите потребители теория, а иначе може би има там намесен външен разум в цялата тази работа. За настройката исках да кажа, че това е нравствеността, в зависимост от какво състояние си. И т.е. в една и съща ситуация на двама души могат да възприемат различни неща, т.е. да уловят различни мисли. А пък нравственост, реално, като говорим за нравственост, не е морал, не е право, това е алгоритъма, по който работи психиката. И поне пак си говорим за психика, психе от гръцкия душа, т.е. това е, психиката е присъща на духа. Тя е част от духа. В ежедневието ни как работи света? Реално да осъзнатите действия са по-малко от 1%. Над 99% са неосъзнати реакции. И защо така реагираш, ти даже не се замисляш. Тоест нещо друго те подтиква, т.е. в безсъзнателното стои мотивацията да извършиш съответно действие, ти даже не го отследяваш през съзнанието си това нещо. Тоест повечето от мислите ни реално са индуцирани отвънка. Ние реално свои мисли имаме ли или значи да генерираш мисъл е даже умение. Разбираш ли? Тоест сядаш, почваш да мислиш съвсем сериозно, натоварваш мозъка, почваш да мислиш, сглобяваш задачи и така нататък. Докато мисъл, която ти минава случайно, тя не е твоя. Ти си отрезонирал на нея, защото си бил настроен по определен начин и си хванал точно тая мисъл от полето на мисловното поле, да речем, много сфера или как така. И тук може би трябва да си припомним там, като говорим за медитация, реално той са средства за решаване на задачи. Защото имаш поставена задачка, с тези методи, в когато си превеждаш мозъка в състояние такова, че близо до съня и реално на поставения въпрос в това състояние търсиш отговор. И всичките медитативни практики са свързани точно с това. И за извличане на информация, намиране на решение, иначе няма смисъл да медитираш. Търсиш образи, просто случайно така, да, ще ти дойде нещо, но по-добре да решиш задачата и да издърпаш отговора, настройвайки себе си, съзнателно да търсиш в това състояние там, където има. И обратното е приложимо, в смисъл в това състояние да вкарваш нова информация, умишлено с цел да промениш нещо. Това е вече целенасочена работа. Точно за това ще приказвам. Това е за колективното несъзнано, а всъщност като говорим за егрегора и какво представлява егрегора, егрегора е енергоинформационна същност, продукт е на човешкото мислене, живее в културните слоеве на продукта от човешкия живот и той има способността да се самоподдържа, извличайки енергия от хората, прикачайки ги към себе си по с примки през чакрите, това нещо става. И всъщност той се грижи за себе си да оцелее. Значи той съществува за определен период от време. Може това да просъществува и хиляди години, а може да просъществува, да речем, както абитуриентската вечер, всичко за нея се мисли цяла година, за това в момента, който свърши, всички се разделят, нали, с хубави спомени, но егрегора до там стигали и следващото продължава следващите хора от следващата година. Виждаш как върви. Значи, той има начин да се внедрява в психиката на хората.
ако трябва да направим някакъв модел, какво представлява и как се създава, най-чисто, най-елементарно, представи си, да речем, че ние сме двама души, които решаваме да си мислим за едно кафе. И почваме да си мислим, за лимон, да речем. Мислим си за лимона, извикваме целият комплекс от усещания, нали? И тук между нас почваме да синхронизираме тази, като вибрация за лимона. Идва трети човек отвънка. Той много по-лесно се включва към нас и започва да резонира на същата вълна, както в момента мислим за лимон. След това аз се тръгвам, той се тръгва, ама междувременно са дошли двама-трима. И това нещо започва да живее само. И в един момент може аз въобще да не си мисля за тази идея, която съм пуснала така. А толкова хора вече са закачили. Кой я оставя, но в момента, в който си помислиш за това нещо, ти се вързваш за него. Разбираш ли? Няма значение къде се намираш по планетата. В момента, в който се замислиш за това нещо, ти се вързваш към съответния егрегор. И егрегора реално извършва енергообмен с този, когото се е закачил. Той е енерго... Да, ето го лимон. Агрегор какво означава? Егрегор, значи, може би е от думата агрегат или агрегато, италианско, което представлява сбор от различни системи, образуващи общо, да речем, както двигател е направен от различни системи. Образуващи материя? Не материя. То е, как да кажа, когато ти си помислиш за нещо, ако ти си помислиш за нещо, ти създаваш мисъл форма, нали така? А представи си, егрегора е цяла фраза, в който е заложен алгоритъм, как да действа, да речем, определена група хора. Тоест това е енергоинформационна същност с някакъв алгоритъм в себе си. Примерно, група, тинейджърска група. Повечето от тинейджерите, които не са с ярко изразени личности, ами с слаби още психики, понеже има такова възпитание, властни родители и така нататък, направили са ги като манинки послушни и съответно безволеви, защото това е най-големия ужас да се случи на едно дете да бъде послушно. Това означава, че няма да има воля. И не може да проявява творчество. Тоест, ако някой му каже какво да прави, той ще го прави. И точно такива образуват големи тумби по времето в тинейджърска възраст. И тая егрегора на компанията, той си има собствен алгоритъм. Там момчетата се държат по определен начин. Когато някой те скочи, момичетата гледат, ти знаеш как се държиш, те какво гледат, реагират стереотипно по алгоритмиката на егрегора на групата. И то се скочил, онзи, да, естествено, че ще изпие всичко, защото той не е и стават бели. Белите обаче, когато станат, като погледнеш, никой не е виновен, обаче кой е виновен? Значи агрегора е виновен. Не е той виновен. Виновни са родителите. Да. Родителите, че са набрали децата си безволие. Защото ако той има малко повече воля, той няма се отдаде да се подгъни психиката си под егрегора. И там е работа, че егрегора, когато действат, значи егрегоралният свят е, как да кажа, той не е равномерно разпределен в цялото колективно безсъзнателно. Той е разпределен и оплътнен там, където става въпрос за задоволяване на потребности. Значи ти имаш нужда да удовлетвориш някаква потребност, а егрегора у себе си има архетип на това как да я задоволиш. И става въпрос, ти си търсиш, да речем, си купиш бутуши, говоря си едно жена, търси си купи бутуши. Значи, бориш по магазина, виждаш едни бутуши и те ти се струват, добре и като цена и това и много красиви са, отиваш купуваш ги. Излизаш от магазина, правиш 2 крачки на съседния магазин, 2 пъти по-евтини и 2 пъти по-хубави. Ти почваш да се ядосваш. Първо ти си взел, защото си го мислил, а следващия път почваш да се ядосваш. Отдаваш енергия на егрегора. Значи той първоначално е подменил, забележи как действа, той подменя емоционалното значение за нещата от тебе, заобикаляйки съзнанието ти.
Ти виждаш бутуши и те ти се струват много по-красиви, отколкото ако въобще не ти трябват бутуши. Разбираш ли? Ако можеш да се сравниш двете състояния, ти си подлъган именно защото вече си се закачил за някой. Искам да си взема, имам потребност. Разбираш как действа? Въпросче. Добре, какво мислиш примерно за това, примерно когато сега аз както имам примерно мания за това нещо, ако това пак някакъв егрегор? Да, хванат се здраво. Хванат се здраво. Да. Тоест манията е вид егрегор. Да, ти си прихванат изцяло това. То тресе реално. А това лошо ли е? Не можеш да избягаш от това нещо. Ти винаги си закачен за егрегор. Винаги. Въпросът е дали това е деструктивен или доколкото източва, казах, има енергообмен между тебе и него. Значи обикновено винаги има, той ти подава малко енергия, но ти взима много. Той ти подава информация, а ти взима по-скоро енергиен ресурс. Говорим за пак енергоинформационно въздействие. Енергията е носителя, вълна е там, той е носителя, а информацията какво точно? Не може да има информация без носител и без размерност. В крайна сметка има ли реална полза между агрегора и човека? Или агрегора взема повече, отколкото човек? Значи зависи за какво е конструиран. Ако да речем егрегора на държавността в началото е бил точно начин да опази тази нация от чуждо влияние, това е било положително, за да може тя да се спаси. А обратно, в по-късни времена, не по-късни, в развитието на държавите се появява точно обратния процес, където там застават хора, които са жадни за власт и мачкат всичко под себе си. Естествено, там се появяват пък други, които ги свалят и така. Но винаги има иерархия. Това не е егрегорите, не мога даже да ги разглеждаш. То не е нещо самостоятелно. Те са свързани, защото някой има подобни, които се преливат един в друг. Не можеш да убиеш един егрегор, защото не можеш да убиеш потребностите. Ти винаги имаш потребности. Разбираш ли? И те могат да се разклоняват, те могат да има иерархия между тях. Могат няколко, след това от частите си да образуват нов. И когато става въпрос, да речем, да изолираш някакъв егрегор, ти не можеш даже да го изолираш, а трябва цяло ветрило, цял храст да хванеш от егрегори и да почнеш да ги нищиш в фразите, в посланията, които носят и особено, така става и за каченето. Значи, имаш потребност, аз само ти подавам 2-3 архетипни ключови думи и ако тези понятия вече съществуват някъде от тебе, ти вече си закачен за този егрегор. Разбираш? И ето така върви управлението. Значи, ако има някой, то с поддръжка, вербална поддръжка, той може да те захвани, да те завлече където той си пожелае. А ако и той е създал егрегора, смятай, че си тотално управлява. Втори въпрос, че добре. Примерно сега, както аз се тренирам с това оръжие, кой има интерес аз да тренирам с такова оръжие? Ти? Аз? Да. Няма ли управлява някой друг? Не. Ти си прихванат, даваш енергия. И в края на краища тези, които произвеждат тези оръжия, също печелят. Тези, които си вадят парите от това. Може да сме сигурни. Може пък някой да част подсказва. от това. Не си сам. Там, където е Да, най-разпространено, знам, че има и други. Там това вече е ги. бизнес. Разбираш ли? Ти Да. си може би в периферията на този бизнес. Но какво лошо има се? За нещо мисли човек. Ако не е за това, ще мислиш за нещо друго. Да. Въпросът е да се отваряш към егрегора съвсем съзнателно, разбираш ли? Защото има начини за защита от егрегора и един от начините е именно да затваряш енергообмена си на собственото си тяло в себе си. Защото, т.е. горните чакри въртят енергията през долните и обратно, те пък през горните. И става затваряне в себе си. Т.е. първата обвивка така може да я направиш. Това нещо, когато го тренираш, за 20 дена минава в режим на автомат. И ти вървиш сред обществото, обаче си затворил този енергообмен в себе си, не могат да те прихванат настрани и ти се отваряш, не на 100% е това.
а на някъде на 70% мога да ходиш така затворен. Тоест на егрегори и на чужди случайни такива фактори оставиш 30% вероятност. Пак ти казвам, той действа в обход на осъзнаването. Той действа подменяйки емоционалните окраски на нещата, които попадат пред очите или за които чуеш, или които видиш. Виждаш ли? Да. И значи, как мога да работиш с егрегор? Има, да речем, така наречените архетипни фокуси. Мога да формираш архетипен фокус. Значи, архетипен, защото, ако да речем егрегор на богатството, примерно, то е толкова общо, а след това мога да ги разделиш на по-малки и разлиш как е придобитото и богатство, нали? В общи линии си може да си спомниш, да речем, за кои са най-големите богаташи. Рокфелер, Ротшилд, Бил Гейтс и нещо такова. Но когато те са как да кажа, архетипни на егрегора, но ти не трябва да се свържеш с конкретната личност. А с това, че тази личност е богата, разбираш, когато говорим за егрегора на богатство. А за да направиш фокус е, да речем, едва ли не да изпълниш някакво пространство, да се сетиш за този обект или да гледаш, защото повечето, да речем, Мерцедес има емблема Мерцедес. Да. Виж, Мерцедес, като кажеш с всичките му модели, еди кой си модел, вече как се делят егрегорите. Фащаш феновете на еди кой си модел. Да. Виж, обаче, ето това е котва, модела, символа, това е котва, който вика егрегора. Виж ли? И ти можеш да се свържиш по всяко време и място с егрегора, именно спомняйки се някой архетипен негов символ или негова котва. И сега вече има и начини, за които да си взаимодействаш с него, но по-скоро може би трябва по-отдалеч да започнем с той, че всъщност егрегора е създаден, може би случайно, но някой път съвсем преднамерено, от група хора, които го управляват чрез, още в процеса на създаването, го създават с някакви предмети и котви, чрез които те могат да го активират. После егрегора веднъж запуснат. Той започва да живее собствен живот, започва да разраства, да хваща се повече и повече хора около себе си. И тези хора в себе си могат да бъдат както на едно ниво, така могат да бъдат и в структура, където на върха стои егрегориален лидер, а енергията се разпределя по-надолу. Най-много енергия дава егрегора на егрегориалния лидер. А на марионетките най-малко. Но когато правихме едно такова упражнение, значи всеки да дава енергия на един пред себе си, т.е. двама на един, а той пък тези двама на друг и най-накрая стоеше един, който ще да се пръст. Защото когато всички трябваше да дават и той каза, дай сега да взема и всички тък, така се чувства егрегориалният лидер в една фирма. Егрегора на фирмата го поддържа във всичко, той дава всичко от себе си, получава и най-много, защото цялата енергия от подчинението му минава през него за егрегора. И в момента, в който той се издъни и го изхвърлят на улицата, се чувства тотално празен. Живота му е изкормен като издута топка. Разбираш ли, това нещо, което е минало през него, вече не минава и усещането е много такова драматично. Говорим за това, че егрегорите си имат иерархия, че са вписани един в друг и всъщност егрегор може все пак да бъде унищожен, но той може да бъде унищожен от друг егрегор. И всъщност ако трябва да говорим за как върви въздействието в колективното безсъзнателно. Значи има два пътя, в които се въздейства. Едното е директно, чрез колективна работа на колектив някакъв, който транслира интегрално усещане. Интегрално усещане пак е термин, в който са включени целият комплекс от усещането за ситуацията, която си представяш. Не само визуално картина,
с потоците да насищаш пространството около ръцете си, а пък да пратиш образа и усещането в него. И след това да го отпуснеш в някаква точка в пространството, където общуваш с егрегора. Разбираш ли? И алгоритъмът, който се заложил в интегралното усещане, отпускайки го там, променя алгоритъма на самия егрегор. Там, в колективното несъзнателно, където има много такива вектори, ти давайки едно такова нещо, променяш тази среда. Значи, когато ти нещо го правиш сам, разполагаш с много малък енергиен ресурс. Само със себе си или това, което можеш да увеличиш. Ако го правиш на място на силата, прибавяш силата на самото място. Ако там има поток, да речем стоиш на скала, отвесна, или пък на връх, където всичко се концентрира в точка, ти стоиш там, визуализираш и пращаш ти. Но пак енергията ти е ограничена. Ако го правиш с група, колективни медитации, които искат нещо да се случи, ето това е по-сериозно. Обаче трябва да има синхрон в това, в което те искат да направят. Да. Т.е. предварително трябва да се наговорят какво точно и как да си го представят и какво точно да правят. Но определено има ефект. Защото колективното безсъзнателно ти влияе на 99% в неосъзнатото множество от хора. А иначе има друг начин, в който е пасивен. Ти решаваш да направиш, да пишеш книга. Разчиташ някой да ти я прочете и четейки ето отдава енергия на варианта, в който ти си заложил в сюжета. Сюжета е като матрица. В тая матрица има зададени връзки, този герой еди какво си направил, този еди какво си, там се случва нещо. И тези неща ти знаеш какви ти си ги направил, че тези връзки с външния свят. Виждаш? И колкото повече хора налеят в енергия в този вариант, толкова по-сигурно ще се случат тези неща във външния свят. Това е пасивен начин, защото зависи от броя на читателите ти. Ако направиш видеоклип в интернет и ти го гледат много хора ще налеят енергия в този вариант. Касовите филми е същия начин. И това са всъщност двата начина. Ако Момент. Тая енергия, която се налее, къде отива? в промяна във външния свят. Значи, той е като все едно проявяваш негатив или позитив върху снимка. Значи, светлината е енергията. Позитива или негатива ти е матрицата, сюжета. В реалния свят се случва това, което ти си задал като връзки между сюжета си и реалните играчи в света. Те се получава нещо като дублиране на нещо, някаква идея или множество от идеи във филма, които се разпространяват във външния свят. Значи ти задаваш връзките. От филма този герой е еди кой си реален герой в реалния свят. Във филма еди коя си група е еди коя си група от реалния свят. Хората четат и гледат филма, гледат сюжета, там се случва нещо между те. Обаче ти си задал връзките кой е. И това, което се случва тук, се случва в реалния свят. Тоест, ако филма е с много насилие, ще се случи много насилие. Точно така. Е налята много енергия в тая матрица, която определя какво се случи в реалния свят. Зато и Холивуд е реално инструмент на политическо управление. Това е индустрия, не само бизнес. Това е начин да управляваш мисленето и цели маси, защото който може да променя тънкия свят, субективния свят на всеки един човек, той управлява реалния свят. Защото преди да стане промяната вънка, става промяната тук, в главата на всеки един. Да. И всъщност друг един такъв вариант е констелациите. Само че там става преднареждане на енергийните връзки между рода на човека, за който се прави констелацията. Защо името на метода е системни
системни. Да. Значи, То не е само за точно така. То е за... не е само за родове, но все пак, разбираш, се задава рамки. Там в рамките на системата какво иска да пренареди, докато иначе ти можеш да не създаваш рамки, да пускаш някакъв егрегор, да запускаш процес, който да действа от несъзнаването. И трябва да ти кажа, че света се управлява точно по този начин. От отвъдното, т.е. от невидимото. Именно с такива технологии. На золото в площадката е същата като констелация. Там мисля, че сме го прекарали даже това нещо. Пак задачките се зададени от отвънка, той на площадката им задава конкретна задача, те какво да направят. Ако се случи тук, ще се случи на външния свят. Да. Да добавя само, че предния път говорих за това да сме правили там с лимет. Преди да го направим, да го пуснем по тампония алгоритъм, пробвахме на констелация, аз това не съм го казал. На системна констелация без душевен германец. Правихме една констелация, голямо светило там беше някакъв. Пуснахме да видим този метод, този процес да смятахме да го правим, какво може да се случи реално. И излезе, че той мъчихме го там, мъчихме го и накрая човек каза, това майка му е рано още да това нещо. Не му е времето още. Така се оказва. Каква беше... Може да се случи. Каква беше целта? Тоест идеята... Това беше един проект доста голям, амбициозен. И понеже на много високо ниво беше набъркан. Там хора из София, из Министерството трябваше да се прави. Го пробвахме на всякакви нива, за да знаем за какво става, нали? Защото като не сме вътре в играта, поне отстрани малко или много с модел, искахме да видим какви са връзките вътре. И една такава констелация показва някакви връзките, реално не ги знаеш, с научко не става, но се виждат там някакви неща. Тоест това, което правите е нещо като проучване за разбиране на някакъв модел. Така? За констелацията ли говориш? Да. Констелацията е точно това, да. Ага. Може и да го моделираш, в смисъл да въведеш промяна целенасочено. Значи имаш някаква ситуация, в която искаш да вмъкнеш промяна. Ама в реалния свят е много трудно да го направиш. Правиш един енерген модел, примерно както са тук 6 човека. Всеки един човек го нарочваш с някаква част от ситуацията. Може да е човек, може да не е жив. Даже елемент, ама нещо, което присъства. Примерно, какъв пример да ти дам? Може да е отдел, цял отдел от предприятието му, от колектив. И задаваш връзките между тях, както са на практика и искаш да въведеш промяната. И нарочваш или чрез някакъв предмет, вкарваш вътре и казваш ти си еди какво си свързан по еди къв си начин. И после почваш да ги проучваш другите, как са свързани с това нещо. Съответно задаваш връзките ти, нали, влияе по еди къв си начин, не еди какво си. То съответно прави някакво влияние, пробваш от срещната страна как възприема това влияние. И нали, тъй както се строим на майтапа, но реално работи това нещо. Аз съм участвал това пъти до сега. И съм се убедил, че работи. Значи, и са много такива неща, които по друг начин няма как да ги видиш. А това е метод за решаване на проблеми също така? Да. Ами, например, констелациите, ако да кажем си имал баща алкохолик, в резултат посяга удрала майките, в резултат на това, че си имал едно много тежко детство. Има опасност като възрастен ти да пренесеш този модел в твоя личен живот. В такъв случай се прави констелация, той дори може вече да не е между живите този неща. Пренареждаш нещата в мислите си и си втълпяваш, че той е бил един прекрасен баща и така мислено, нали? Греша ли? Не, това е частен случай. Нали? Представя си, че той е бил добре този баща и по този начин ти се изчистваш от това бреме. Ами аз мисля, че той бащата, ако наистина бил голям пияница, той вече ги е изчистил от това време. Защото те като го имат като пример, какво е правил, никога няма да посегнат към чашката. Никога.
Просто като го знаят какво е, защото те са разочаровани страшно. А реално човека може даже, да, той е в капана на ухо, но той може да е страшно добър човек и да си обича децата, но просто е в капана на алкохола. Наистина някои хора попадат от властта, но не могат да излязат сами. И не е успял да се измъкне и децата му, това е той като учител им е. Специално за тази част. Най-добрия пример. Да. Да кажем, не алкохолик, ами нещо друго е имало. Може би не това Да беше се най-добрият пренастоят към пример. друго, Да. да. Усите ти Добре. акцентираш в това, че той да не пренесе, примерно ако бащата е проявявал насилие, децата му да не пренесат това насилие много върху пъти други. несъзнателно децата пренасят неделите от семейството. И чрез конституация това се Да. изчиства. Да. Аз имам Родови едно констелации. въпросче към вас. Възможно ли е, пък обратния вариант, бащата да е твърде кротък и децата, дразнейки се от това, да приемат насилието като един вид по-добра философия? Всичко е Да възможно. кажем, Конкретиката, защото така е много общо зададено. Ама всичко е възможно. Но дай да обобща, значи, как действа схемата. Значи от една страна имаш енергия, която се дава от публиката, от читателите, от зрителите. Те ти дават енергията. Матрицата се явява сюжета на филма, на книгата, на театъра или на каквото е там, на което те присъстват и отдават вниманието си. А екип от вещери е задал връзки между играчите в сюжета с играчите в реалния свят. Те задават тези връзки и канализират енергията от наблюдателите към реалните събития и реалните процеси в реалния свят. Това е модела на егрегориално-матричното управление. Това нещо става чрез културата, чрез радио, чрез телевизия, вербално ти подават къде и в каква посока да мислиш, чрез думи, архетипи и те подключват, мислите ти скачат в определено ниво, закачен и вече почваш да мислиш, да се надъхваш. Само изключи за няколко дена да не гледаш телевизия и съвсем за други неща ще си мислиш. Тоест да не гледаш новинарските блокове, защото там съвсем преднамерено се използват ключови думи, нови подменят се думи, натоварват се с нови значения. Там бъде голямата манипулация и голямото управление. Значи това е като част от безструктурното управление. А само по себе си се явява невидимо, се бърка в главите директно на хората. Цели общества се превъртат за 24 часа, няколко пъти той може да се смени позицията на 180 градуса, именно от посланията, които се подават от медиите. И всъщност има и индивидуални методи за работа. Едното го бях казал жива картина. Но пак това работи със собствена енергия. Живата картина е когато ти рисуваш, сам се рисуваш сюжета и в зависимост от как се променя външния свят, си променяш и картината. И продължаваш, гледайки я, да задаваш посока на процесите, които искаш. Разбираш ли? Това е живата картина. Не е от живи хора, а жива, защото постоянно се мени. Другата индивидуална работа е работа с виртуалното пространство, което е като инструмент. Там енергията, която задаваш, е много по-малка, защото ти насочваш енергийния поток и работиш вътре в самото пространство. Разбираш ли? Тоест, можеш и малкото енергия, която може да облечеш със себе си, ти е достатъчно да задвижиш много процеси навънка. Там нещата ги проектираш, може да ги извадиш навън и отвън да ги пуснеш. Има техники за това нещо. Така че, той е по-ефективен метод. Но трябва да го наработиш като инструмент. И има методология за създаване на егрегори. Ама може би няма смисъл даже да го казвам това нещо, защото много от инструментите нито ги знаете, нито нещо. Аз реално не съм правил егрегор. Не съм правил, но тук мога да го покажа сам. Как да не си правил? В момента какво е? Добре,
В смисъл съвсем осъзнато. Ето, това е методичката от школата, това е цяла книга за това какво и как се прави с егрегорите. Що дори сравнително ново е 2009 година. Еми, тогава бях, тогава минах. Аз имам въпрос. Да, но може да минем към въпроса. Успешните егрегориални лидери, най-силните лидери ли са? Ами там е работата, че в една фирма може да има няколко. Сега е един да ти е шефа, който обаче да се явява административен такъв поставен в фирмата, а групата, която е да речем техничари, да си има собствен егрегориален лидер на техничарската група. И хората се подстрояват под него, защото този егрегор е по-силен, да речем, в случай от другия на фирмата. Просто за тях ги касае по-силно той. Така че могат да имат няколко лидера. Абе, в общи линии егрегорите са, те имат съзнание колкото кучето. Гледа се на храна. И ако можеш да използваш егрегорите, ти можеш да скачаш от егрегор на егрегор, да се откриваш съвсем съзнателно към него, да се подключваш, да използваш всичките неща, които той може да ти даде, прикривайки се, защото в зависимост от как върви обмена, ти можеш да решиш да се прикриеш като овца, т.е. да отдаваш енергия, а може и да се прикриеш като егрегориален лидер пред егрегора, така че да получаваш повече информация от него. Разбираш? Обикновено като взаимодействаш с егрегори, по-добре да бъде през аватари. Не директно. Но това са техники. Как така? Аватар, значи ти да речем взимаш, да речем някакъв архетипен герой, примерно Шварценегер, Да. някакъв. Между теб и егрегора реално има стена. Ти пущаш там аватара и отследяваш комплекса усещане, който той има. Ти си трето лице, наблюдаваш картинката, която се случва, но усещаш. Наблюдаваш, но усещаш, но това, което става е между него и егрегора. Тоест не се намесваш ти там. Може и ти там да усетиш, обаче колко неща ще набута, дето няма да знаеш и как да ги отследиш. Тоест аватара ти служи нещо като филтър за това, което искаш. Да. Това са все такива. Виж в мисловния свят е фантазия, огромна фантазия има. И в действителност всичко опира до това, кое ще осъзнаеш. Защото може много неща да прескочат така, да станат, как да кажа, да речем, един егрегор може да те закачи, но може и да не те закачи. Няма да те закачи въобще, ако ти в себе си нямаш локус от този егрегор. Тоест, някаква дума или нещо, което някога нещо да те свържи с този проблем. Тоест, ти не познаваш и абсолютно нищо от тази материя. Тя е тотално нова за тебе и даже все едно не съществува. Разбираш, тогава, колкото и да ти го говорят, нищо няма хванеш, няма да се закачиш въобще. Разбираш ли? Тоест, за да те закачи някой, все нещо трябва да има нещо в тебе. Ти трябва да познаваш някакъв архетип, вече да си го чул от някъде нещото, т.е. да го имаш в себе си, като нещо, за което той да се закачи. Виждаш ли? И може да не те закачи, ако се затвориш енергийния обмен. Така. Това случайно няма да закачи. Т.е. вървиш си по тротуара, попадаш в плътност, където има по-голяма, да речем по тротуара си вървиш, но в магазин до магазин, където продават примерно бутуши зимни. Виждаш ли? Но ти няма да преминеш несъзнателно от единия тротуар на другия. Ти си караш от този и няма да се закачиш. Или примерно гледаш филми за убийци, но това не те прави убиец. Ти никога няма да тръгнеш да убиваш. Това да тръгнеш да станеш убиец, зависи дали имаш съответните пробойни в нравствеността си. Защото ти ако имаш съответната нравственост, така че да защитаваш живота и ти никога няма да тръгнеш да посегнеш да убиеш.
Но пак думата никога е относителна. Зависи от ситуацията, може да се наложи. А, да. Може да се Да, наложи. да, да. Точно така. Момент. В общи линии, Целият свят е един егрегор. Вътре в него има по-малки егрегорчета. Самата човешко съществуване е реална. да. Точно. Аз така си обяснявам нещата. Реално има едни мислеформи, които не управляват чрез някакви невидими връзки. Ние сме малко леко като капички. Така. В смисъл, той не отафаща, да отафаща. Ковен. И да, и ти почваш, ще играе тази роля, ще играе оная роля, но реално те са тези, които задават ролята, какъв да бъдеш. Ето аз, например, като почнах да тренирам, изведнъж през нула време запознах с хиляди хора, които тренират бойни изкуства, с кунг-фута, с каратета, с какво ли не. За нула време научих, че има хиляди клубове, където дори не съм подозирал, че съществуват. И много исках да уча безплатно карате, аз виках, че такова нещо няма. Оказа се, че във Варна има такова място, където можеш да обучаваш безплатно Кьокушин карате. И там отидах. Така че лека по лека, единият да свърза другия, другият да свърза, те те насочват. То просто си е като една, как да кажа, взаимно свързано. Система. Да. И почнах да запознавам с някакви хора, които никога не съм мислил, че изобщо ще срещна в живота си. Един вика, искаш ще запознае как с един бячки Ромаймуната, вика, са проват с него, викам. Къде и що, не знам. Така ни отидах, но просто изведнъж се отварят много така вратички. Вече не си отишъл. Не, много интересно. Аз нямаше в смисъл, нямаше да има конфликт между нас едва ли. Защото факта, че почнах да боря с едно такова оръжие, изведнъж някакви съвсем друга, как да кажа, направо живота ми се обърна на 180 градуса. Друг егрегор се скочил. Да, бе. Престанах да... И това беше цел за самозащита, нали, уж да се пазя от този силен. В един момент аз станах толкова добър, че вече почнам да тренирам атакуващи техники, как да нападам. Няма да се пазя, а как аз да нападам. И да ги правя на мармалат, нали. И така. И вече някакъв ми вика по улицата, минавам сред ни 5-6 циганите, мен не ми покаже, ще ги направя на нищо. Аз искам нещо друго да допълня тук, което е така малко прирадора в един разговор ми подадаха, е всъщност, че когато се прави събитие някъде, което е забито като час и време в пространството къде, самото събитие реално започва от момента, в който участниците са разбрали за това събитие и почват да се подготвят за него. И някак си започват да оплътняват пространството на самото събитие много преди то още да се случи. Времето напредва, те мислят, оплътняват това пространство и в един момент отиват и се случват и там почват да се случват разни неща, които ако стане съвсем спонтанно, може би няма да се случат. Тоест подготвят нещата така, да се завъртят около. И много е важно настройката между отделните участници в самото събитие, пак да е такава кохерентна, в резонанс, да са всички. И тогава става много по-силно и тогава се случват разни чудеса. Ами това много ми прилича на концертите и открити уроци, които ние подготвяме в детската градина с участието на целите семейства. Не е ли нещо подобно? Ами да, само че там участниците са дечицата, нали така? И родителите, защото ако трябват специални костюми, Ами ето. а с облечени в костюми ефектът е съвсем друг. Нещо подобно на това. Да, а пък си представете, да речем, експедиция, да ходиш някъде и общо предварително и там да кажеш, че ще се извърши или каква си работа. И ние така предварително ги уведомяваме за мястото, часа. Ето, това е събитие. Ето как мисловният свят, как влияе на проявения свят. Оплътнява нещата. Още един защитник от егрегори беше една същност,
която може да се направи с техника на одушевяване на предмети, разрушител на влияние. И ти може да го програмираш това нещо да се явява като буфер между тебе и чужди влияния. Мога да го активираш или да го на автомат да го оставиш. И това ти дава по-голямо пространство да си себе си, да си ти, а не с индуциране от отвънка влияние, мисли и съответно да те водят за носа в посоката на мислите. По-голяма възможност имаш да проявиш себе си. Това, което си ти. И съответно и да влияеш на света. По този начин. Но пак, може би трябва конкретно вече да... Мисли са и Григорите от някаква степените ли? Да не е степен. То е семинар. И това е само първа част. Книга по първа част. Степените няма ли го някъде там? Не са разглеждали? Не, степените са си степени. В степените са упражняват техниките. А тук се прилагат техниките. Защото то е така. 5 степени ще ги минеш. Няма как. Там са... на пръсти се броят всичките упражнения, които трябва да ги овладееш. А по-нататък, в зависимост какви задачи вършиш, прави това, методи. Ти нямаш толкова цели. Ти не можеш да си поставиш цяло толкова цели. Поставиш се една-две. Кога ще ги постигнеш, нали? Зато и може би целеполагането е най-важното нещо. Това е най-големият проблем, наистина. Да. В края на краища, ако ти не си полагаш цел, някой друг си полага и ти участваш за тебе. Точно така, цел. И ти си вписан да изпълняваш чужда воля. И от тук вече докъде ще се усетиш, че ти си прихванат от някой друг. Това е вече постепенно разбиране на нещата. Докъдето разбираш, работиш за себе си. Откъдето не разбираш, работиш за някой друг. Както всички хора на работа. Както ходим, да. Хвалим, защото не разбираме какво и за кого работим. Не, просто на това ниво на разбиране на нещата, за теб това е нормално. Но ако нещо не го разбираш, то за тебе даже не съществува. Ти виждаш до тук и смяташ, че така е правилно. Не, по-скоро го разбираме. Въпросът е, че никой, т.е. малко хора разбират, че не е необходимо. В смисъл, как? Не е необходимо. И смятам, че не е необходимо да се работи поне толкова часа, 8. Вече има автоматизация на производство, която няма нужда вече човешки труд. Или този човешки труд е до някаква малка степен. Но просто... Добре, значи там е работа, че и общество сега е. То не ти гарантира оцеляването, когато ти не работиш. Тоест ти си принуден да работиш. Да, това е принуда. Принуден, точно така. Ако беше другото общество, което унищожиха, което ти гарантираше оцеляването с някакъв минимум и ти не мислиш за древните неща, там не мислиш за оцеляването си. Там и храна имаш и всичко имаш. Това има в някои страни. Все още го има. Все още, но те са тръгнали да разбиват точно тези страни, където има социални придобивки. Датската кралица каза, държавата ще се оттегля повече от социалните си функции. Което означава, че бедните навсякъде просто да се оправят както искат. Държавата няма мисли за тях. Умряло това нещо, което беше преди. В Норвегия, дето е такава държава, социална държава и се крепи на това, че компанията за добив на петрол е държавна, искат да национализират или по-скоро да приватизират тази компания и да стане частна и съответно цялата социална програма на Норвегия ще падне в канала. Това е въпрос на време. Тези споразумения, дето ги приемат американските с европейските държави, точно те са, даже формално това е с Съединените щати, но в действителност за тях стоят транснационалните компании. Тая държава, Съединени щати, тя ще бъде изкормена държава. Тя е само параван. Оттам работят